Приятели, и знаете много добре как един изпълнител да го направите щастлив и наистина той да помни дълго време срещата с една такава невероятна и толкова емоционална публика. Благодаря, обичам ви. Дами и господа, Глория! Глория, аз също ти благодаря за чудесните изпълнения. А сега искам да ви разкрия една тайна. Глория е подготвила изненада за един от присъстващите в залата. Затова нека да чуем едно име на зрител в залата. Илиан Николаев Николов. Илиан, къде е Илиан? Нека да стане. Илиан, заповядай. Ела при нас на сцената. Ела до мен, Илиан. Заповядай. Ето тук, застани. Хайде да чуем каква изненада ти е подготвила Глория. Значи, Илиане, специално за тебе, от мен и от Pioneer Studio, искам да ти подаря моите вече 7 подред самостоятелни албума. Надявам се да ти харесат. Специално за теб. Честито, много се радвам и искрено ти завиждам за този подарък. Благодари на Глория и последвай Дани. Ето тук. Глория, благодаря ти от сърце.
за това, че беше специален гост тук на сцената на такси и направи щастлива нашата публика. Дами и господа, изпратим горе с аплодисменти!